Ученици. Днешното ни занятие е свързано с умението ни да се познаваме. Умението ни да познаваме другарчето си. Хайде сега да провериме, познаваме ли се или не се познаваме. И доколко сме приятели и близки. Хайде сега в началото вие да си определите един отговорник, който ще асистира на учителя, който ще определи времето и който ще ръководи занятието. Хайде, определете си сами. Кой? Хриси, добре, ти ще бъдеш отговорник. Ето ти цветни листчета. Раздай ги на твоите съученици да си изберат цвят, върху който да пишат. Накрая ти ще си избереш цвят. Ти избираш този. Добре. Хайде сега отговорникът да определи времето. Според вас колко време ще ви бъде необходимо да опишете другарчето, което стои отсреща срещу вас? Може би 10 минути. За 10 минутки трябва да опишете положителните качества на вашето другарче. Като на листчето пред вас ще му запишете името. Ти, Теодор, ще запишеш на твоето листче Биляна. И ще опишеш твоята съученичка Биляна. Разбрахте ли? Да. Хайде сега имаме 10 минути за работа. Всички си обърнахте дъските. Готови сте. Да. Хайде сега нека личетата отидат при тяхните собственици. Нали? И сега започваме от отговорник. Хайде сега отговорника да стане по дървото на познанието и да прочете написаното за него, като започва с фразата Аз съм. Аз съм Кристина. Аз съм ученолюбива, всеотдайна, добродушна. Аз съм усмихната, старателна, амбициозна и успешна. Благодаря за оценката. Съгласявате се с оценката? Да, много съм доволна. Аз ще дамеш ли така за мен? Хайде сега, Биляна. Аз съм Биляна. Аз съм грижовна, съпричастна, красива, амбициозна, умна и всеотдайна. Много ти благодаря за всеки. Браво. Виждам, че се познавате доста добре. Само хубави положителни качества са описали. Хайде за следващото. Наде. Аз съм Надежда, аз съм красива, смехната, ученолюбива и симпатична. Ей, браво! Втори отговорник може да стане за дървото да ви закачи. Нали? Добре. Хайде сега, Димитър. Аз съм Димитър. Аз съм изпълнителен, усмихнат, очень добив и работлив. Браво! Съгласяваш се с оценката, да? Напълно. Браво, браво. Значи, който са учениците познават много добре. Иви. Хайде сега, Иви. Аз съм Игнесия. Добра, много красива, амбициозна, всеотдайна, умна и мила. Браво! Хайде сега и тото. Аз съм Тазор, ученолюбив, любящ, симпатичен, лъчезарен. Браво! Съгласна с оценката на твоя
ученик. И така, ученици, това е нашето дърво на познанието. Смятате ли, че играта или занятието, както искате така ще го наричаме, беше полезно за нас? Да се опознаваме по-добре. Смятате ли, че трябва да направим, да изиграем тази игра на края на учебната година още веднъж? Да. За да видим как сме се променили. За да видим дали нашите положителни качества са се увеличили. Дали се познаваме по-добре. Да. Доволни ли сте от оценката на съучениците си? Не, да. Как се чувствате? Добре. Хубаво е да бъдете оценени, нали? Да. Дървото на познанието ще остане в нашата стая, за да ни напомня какви добри качества притежаваме всички ние и най-вече да ни напомня, че ние трябва да ставаме все по-добри и все по-добри. Нали? Да. Благодаря ви.